От 1996 година насам. Платил съм данъци за 311 милиона чешки крони. Нямаше нищо необичайно около сделката за недвижимия имот. Коментар дойде и от йорданския крал. За съжаление има кампания срещу Йордания. Все още има хора, които искат да сеят раздор и да изграждат съмнение между нас. Няма какво да крия от когото и да било. Абдула II е уличен, че е изградил имот на империя за над 100 милиона долара. Поредна политическа криза в Румъния, по-малко от година след като стана премиер, кабинетът на Флорин Кацу получи вот на недоверие в парламента. Гласуването беше поискано от опозиционната коалиция, начало с социал-демократическата партия. Тя загуби властта преди 2 години. Коалиция излъчи либерал. Форум е ние да покажем, че всъщност в българската икономика има добри примери.